А сега дойде време за минутите за здраве. След разговорите за храна и традиционна руска кухня, сега ще практикуваме заедно нетрадиционна тренировка, за да не трупаме килограми и да сме в добра форма. Сега на живо от залата ще се срещнем с кондиционния треньор Ивайло Соколов и казвам здравей на колегата Асен Манасиев. Асен е във форма, Леси, здравей и добро утро! Добро утро, Ина. Отново започваме нашата сутрин с тренировка. Отново сме тук в залата по фитнес. За кой ли път вече не мога да ги преброя. До мен, както каза ти, Ивайло Соколов, с който днес ще си поговорим първо малко. Разбира се, във втората част ще покажем и неговата програма. Добро утро, казвам и на него. Ивайло, разкажи ни малко повече за твоята програма и с какво тя се различава така, от традиционните фитнес тренировки, които сме свикнали да виждаме. Основното е, програмата е базирана на 20 годишния ми опит като професионален спортист. Работата ми с много специалисти, кондиционни треньори и специалисти по футбол конкретно. И исках цялата програма да я пренеса в ежедневието и да я покажа на хората. Тя е комбинация от различни видове спортови упражнения и е възможно най-комплексната подготовка за вашето тяло, която можете да получите. А сега през зимата така сме свикнали да качваме малко повече килограми. На какво се дължи това най-вече и защо така трупаме повече килограми през студените месеци? Най-вече на биологичния часовник, че организма се настройва по този начин зимата и иска да запазва повече мазнини заради студеното време. Но пък и това е най-подходящия период да ги изгориме всъщност. Така че е много подходящ за трениране. Ако искате хубаво тяло през лятото, сега е момента да започнете в момента да го правите. А върху какво се съсредоточава най-много твоята програма? Така на какво наблягаш най-много? Какъв тип упражнения? Базиране на движението. Да се движиме и да бъде максимално комплексна за цялото тяло. Да можем да натоварим различни групи мускули, като не се съсредоточаваме върху само една, много е важен баланса и координацията, които правиме. И комбинацията, сменяме темпото, ритъма, никога не повтаряме една и съща тренировка. Предполагам... С надграждане във времето, това имам предвид. Предполагам, ти така тренираш и мъже и жени, кои са по-активните или кои пък имат нужда повече от помощ, може би? Ами и мъжете и жените са активни, може би жените са тези повече, които откликват и са податливи на трениране, искат някой да ги научи на нещо. Мъжете предпочитат сами да го правят, но програмата е създадена и за мъже, и за жени. Няма никаква разлика. Идеята е да се престрашат и да дойдат до залата. Всичко останало е в моите ръце. Вдъхновение, помощ, ще го получат. Говорихме си за хубавите тела. На кой обаче му е по-трудно да постигне хубавото тяло? Кой сваля по-трудно килограми или зависи изцяло от човека, не толкова от пола? Дали мъжете и жените? Не ги деля на мъже и жени. По-скоро кой е мотивиран да го направи и доколко е готов да дойде да пристъпи в залата, да направи първата крачка и да се остави в ръцете и на програмата ProSport. Предполагам, че ти подкрепеш тази теза, че наистина е много важно да се тренира под зоркото око на човек, който си разбира от работата, не да отиваме сами в фитнеса, да правим каквото ни дойде на ум. Така, какви са твоите съвети към хората, които са започнали, може би, да се подготвят по някакъв начин, но не са се обърнали все още към професионална помощ? Ами винаги е по-добрият вариант да получите поне в началото знания, правилния подход за трениране, зависи какъв резултат, нали, искате да постигнете, да се докоснете до някой специалист, да той да ви покаже, да ви помогне, нали, да се предпазите от грешките и травмите, които може да получите от тренирането само. Ти каза, че много години си се занимавал с футбол. Какво ти е донесло така тази спортна подготовка? Предполагам, най-малко спортната дисциплина, която имаш и разбира се всички тези методи, които включваш в своите тренировки. Да, това е основното и превърна спорта в начин на живот за мене. И това е ProSport всъщност, да покажа на хората, че могат да тренировката да бъде в тяхното ежедневие и да бъде част от живота им, а не просто, нали, да свалиме няколкото килограма, които ни тревожат. Като дойде така един нов клиент при тебе, какво е първото нещо, с което започвате? Откъде наистина започва цялата тази подготовка, за да можем да влезем в форма и съответно да постигаме и резултати, разбира се? Аз съм привърженик на индивидуалния подход към всеки и
просто един разговор с него, за да видя как дали е тренирал, дали се е движил, каква му е целта. Един вид интервю, с което започвам, за да мога да преценя точно какви упражнения и как да се включи към групата или ако е решил да тренира индивидуално с мене. Ти така обявихме те като кондиционен треньор. Каква е разликата между треньор и кондиционен треньор? Защото така чувал съм и аз, че има наистина разлика. С какво се различава твоята професия от тази необикновения треньор? А треньор може да бъде по различен вид спорт. Може да треньор по футбол, по баскетбол, по волейбол. Кондиционните треньори се занимават с кондицията и общата подготовка във всички тези спортове. Може да има кондиционен треньор, който, разбира се, с различната специфика, която има дадения спорт, може да помогне на състезателите да се подготвят по най-добрия начин. Много често си говорим, когато става въпрос за сваляне на килограми, въобще за спортна подготовка, че е много важно и така диетата, храненето. Какво е твоето виждане по този въпрос? Ами, комбинацията между двете е най-добрия вариант. Но не е необходимо да правим страхотно стресиращи диети, които да ни вкарат в един така режим, в който тялото се стресира. По-добре да започнем с движение и с течение на времето, да започнем да ограничаваме храната или просто да ни ядеме по-много и да не комбинираме прекалено много храни, да се храним по-семпо, по-просто. Кои са най-вредните навици на хората, които така наистина допринасят за това да се качат повече килограми и наистина в един момент да се получи това, че така не се чувстват добре физически? Какви са най-честите грешки и движат ли се въобще достатъчно хората и поддържат ли се дори извън залата? Основното е движението. Когато ние започваме деня без да се раздвижиме или го завършваме, или се храниме прекалено късно вечер, без да сме изгорили достатъчно калории през деня. Принципът е семпъл. Когато се храним и изяждаме повече калории, отколкото изгаряме, е нормално да качваме килограми. И трябва да го балансираме. Или ако искаме да загубиме килограми, да го направим, да се движим повече, да се храним малко по-малко. Предлагам ти сега, така, на края на нашето първо включване, все пак да започнем да покажем твоята програма как започва. Какво ще ни демонстрираш? Добре. Първо, разбира се, във втората част обещаваме на нашите зрители, че ще се съсредоточим изцяло над тренировката. Но с какво ще започнем ще днес? Ще започнем, имайте предвид, че преди всичко трябва да сме загряли. Сега ни няма да правим цялата загрявка. Ще започнем с някакво упражнение, които сме изправени. Те са комплексни за бедрата, за седалището, за координация, баланс също така, които са полезни и така могат да ни вкарат в това състояние преди да започнем същинската част на тренировката. Просто. Един въпрос, който сега ми идва на ум. Преди малко си говорихме наистина за влизането във форма. Има ли обаче някакви така ограничения, дали възраст, дали физическо състояние, които биха попречили на човек така да дойде, поне да пробва да влезе в форма? Има ли състояние, в които ти не препоръчваш това? Освен състояние, което имат лекарска забрана или някаква травма, която не им позволява да се движат дори минимално, само това е оправдание. Тоест нямаме оправдание да не идваме в фитнеса. Добре, предлагам ти сега да започнеш. Добре. С твоят колега сега ще демонстрирате някои от тези упражнения. Аз ще се дръпна малко в страни, докато ти си говориш на микрофона и обясняваш всъщност какво ще виждат нашите зрители. Така че предлагам да започнем. Добре. Направо. Така ще застанеме. По този начин ще направим едно-две упражнения, които са за горната част, за бедрата и за седалището. И е много важен баланса. Значи упражнението следва, започваме от тази позиция. Точно така. Изправяме се коляното нагоре. Слизаме отново. Много е важен баланс и да задържаме по няколко секунди в горната позиция. Точно така. И след това го правиме по същия начин с другият крак. Сега ще направим същото нещо, но малко по-сложно и необходим малко по-добър баланс, като задния крак не докосва земята. Правиме същото нещо, клякаме, опитваме се, всеки, разбира се, го прави с неговото темпо и способности. Тук предполагам се получава така наистина най-голямото натоварване, защото освен всичко трябва и да балансираш. И да балансираш. Така включваме голям брой мускули,
които ако изолираме на дадена машина само, не можем да ги натовариме. Така се получава едно много по-функционално тяло и можем да се движиме много по-лесно. А каква е следващата част от тренировката обаче? Следващата част продължаваме, пак работиме за тази част на мускулите. Този път падаме в страни и избутваме максимално с крака. Отново е за седалището, бедрата. Внимаваме опорния крак да е изправен. Гледайки тези упражнения, веднага ми идва на ум, че наистина трябва хубаво да сме се разгряли и да сме се разтегнали. След това сменяме задължително загрявката, за да няма травми и последици. Все пак тренировката трябва да бъде и полезна. Колко е подходящото така обаче време да се правят тези повторения? Има ли някаква конкретна продължителност или зависи от човека, състоянието? Зависи от нивото на тренираност на всеки. Започваме от минимум бройки или време, като в различните видове тренировки наблягаме или на повторения, или на време. Може да бъде тип кръгова тренировка или просто група, в която аз показвам упражненията и давам определени повторения. Всеки го прави с неговото темпо, ритъм. Ако някой, разбира се, е малко по-напреднал, може да го прави по-бързо, да му дам някаква тежест. А останалите го правят малко по-малко. А винаги питам този въпрос, когато си говоря с човек, който се занимава така по-професионално с тренировки, с фитнес. Дали е по-добре да използваме тежестта на тялото в тренировките или е хубаво да използваме и допълнителни тежести? Защото по този въпрос така има много различни мнения. Какво е твоето обаче? Значи моето мнение е, че трябва да започнем без тежести. Трябва да направим тялото максимално функционално, да можем да правим голям брой упражнения и движения без тежести. След което, за да доразвиеме качествата, може да започнем да използваме тежести в дадени упражнения, но пак, разбира се, да бъде точно подбрано времето и повторенията и начина, по който го правим. Предлагам да видим още едно упражнение преди така края на първото ни включване и, разбира се, както обещах и на нашите зрители, малко по-късно ще видим и втората част. Какво ще е последното упражнение, което ще видим сега? Последното ще продължим, тъй като започнахме за тази част да работим за бедра, за седалище, за крака. Ще направя още едно упражнение, което отново се движиме и балансираме. И трябва и координация. Има ли значение от коя част на тялото започваме? Дали отдолу нагоре или отгоре надолу? Когато загрявам и започваме тренировката, винаги отгоре надолу. Започва се с главата, с врата, раменете, кръста, колената и се слиза надолу. Правят се упражнения за разтягане. След това има така встъпителна част, която да подскажем на тялото какво предстои и основна. Затова е професионална тренировка, защото е структурирана по този начин, както трябва да бъде една тренировка. Оставам те сега да покажеш и последното упражнение, което остава да видим. И, както казах, след малко ще се включим, за да видим още такива. Добре, следващото е отново за бедра и за седалище, като правиме по този начин. Клякаме до най-много 90 градуса до коляното. Всеки със собствения си ритъм. Така получаваме доста добро натоварване и доста силни бедра. Така е, това са упражнения наистина, които със сигурност ще заздравят вашите крака, пък и за дамите, предполагам, задните части, които са така важни. Проблеми за много от тях. Да, ти казваш и проблеми. И защо са проблеми обаче? Предполагам, по-трудно се свалят мазнини оттам. Ами да, има няколко места, като коремната област, бедрата, дупето на жените, които е така, трябва доста повече време, повече упражнения и да внимаваме с храната. Така, разделяме се сега за малко тук от залата. Както обещахме на нашите зрители, ще видим малко по-късно още от тренировката на Ивайло. Но за сега се връщаме в студиото и на Къмтък. Както ви обещахме, връщаме се наживо при колегата Асен Манасиев, който предполагам, че вече спортува. Асене, започна ли твоята тренировка? Още не е, Ина, съвсем скоро. Сега Ивайло ще ни покаже
още от неговата така тренировъчна програма. Ивайло, какво ще видим сега? Сега ще видим основно упражнение, което ще направим на земята, на постелките, за коремната област, която е изключително важна и специфична и трябва да се тренира така повече пъти в седмицата и повече време да се набляга на нея. Тя ни е основата на цялото тяло. Аз и макар не много спортно облечен, ще се включа в тренировките, така че ще те гледам и ще следвам твоите указания. Добре. Кажи сега с какво започваме. Започваме, заставаме на постелката в позиция за планк, само че слагаме ръцете по този начин. Изправени сме, краката са събрани и започваме да редуваме дясна ръка, след това лява, като се опитваме да задържаме по секунда-две горе. Това упражнение е чудесно за коремната област, за страничната част и за предната. След това заставаме. Добре, добре. Точно така. И започваме единия крак да изваждаме настрани. Точно така, като разбира се дишаме. Да, това е доста важно. За да не се затормозяваме сърцето. След това сменяме и другия крак. Точно така. Много добри ученици. След това от тази позиция започваме. Един път се изправяме с лявата ръка, един път с дясната. Сега натоварваме вече не само корема, но и ръцете, раменете и гърба. Доста силова е между другото тренировка. Аз даже се поизморих малко. Добре. Напрегнах се, затова ще оставя в ръцете на професионалистите следващите упражнения. Добре. Наистина много, много така напрежение се създава в, както каза Ивайло, в цялото тяло. Цялото тяло, точно така. Какво ще видим сега? Наистина тук напрегнахме цялото тяло. Ще се съсредоточим и върху някоя конкретна мускулна група или? Ами всичките упражнения са базирани на това да не натоварваме само един мускул, а да бъде основно за цялото тяло и да успеем да балансираме. Така че всичките упражнения са базирани по този начин. Както ти усети как се натоварва тялото, не усещаме само коремната област, но рамене, ръце, гръб. Сега ще продължим с подобен тип упражнения, които ще правим на постелката. Отново са свързани с баланс, много здрав корем. Всички ще го получат, ако идват на тренировките просто. Предполагам, така мечтаните плочки за повечето мъже тук определено ще се проявят, защото, както казах, натоварването е доста сериозно. Абсолютно, да. И се горят много мазнини. Калории. Да, много калории, мазнини. И при месец и половина два с програмата ProSport, мисля, че резултатите вече започнат да бъдат доста добри. Имам и един такъв доста впечатляващ. За около 10 месеца едно момче свали 50 кг. Уау, това което наистина е супер впечатляващо. Наистина той много вложи, той тренираше почти всеки ден, но ако реши човек да го направи, може. Добре, оставям те този път заедно с твой колега така да направите следващите упражнения, защото аз наистина, както казах, доста се изморих. Супер. Така че продължаваме. Давате напред. Следващото упражнение ще заставаме по този начин настрани. Ръката и рамото са в права позиция и започваме външния крак към лакета. Отново много баланс и включваме огромна част от мускулите. Може да опита всички зрители вкъщи. Това упражнение наистина за пореден път изглежда изключително така натоварващо за всички мускулни групи в тялото. След баланс това, особено. Отново от същата позиция заставаме на лакет. Изправяме ръката и правиме максимална амплитуда назад, като бъркаме между лакета и тялото. Ивайло, виждам тук, че наистина така ти се извиваш целия. Това предполагам изисква наистина малко повече гъвкавост и време, за което работим също в тренировките. Развиваме абсолютно всички качества, които са необходими, за да постигнете едно функционално тяло. Не работиме само за сила,
гъвкавост, пъргавина, издръжливост. А какво обаче следва от тук нататък, защото виждаме така, че тук отделим много внимание наистина на баланса, който, както казахме в началото, всъщност спомага за това да се напрегне цялото тяло. Точно така. Ще имаме ли някакви упражнения, които така изискват, може би, малко да полегнем или има, нещо такова? Защото... когато хората прекалено много се натоварат в даден момент, давам минутка, минутка и половина, като правим типичните упражнения, които са за йога. Разтягане, да възстановиме дишането, да се възстановиме от упражненията, които сме направили и след това да посъберем сила, за да можем да продължим. Ще видим сега ще ви покажа няколко от тях. След като направихме упражненията за корем, основните упражнения за йога и за разтягане, които натоварват отново и разтягат цялото тяло, като идеята да успокоим дишането и да релаксираме тялото от напрежението на упражненията. След което разтягаме и коренната област, която натоварихме преди малко. Основно упражнение за гъвкавост. Ето отново тук виждаме наистина това извиване на тялото, за което споменах и преди малко. Наистина се изисква гъвкавост. Идеята на ProSport е, че непрекъснато можем да изненадаме своето тяло. Не може да се адаптирате, защото тренировката никога не е една и съща. Това, което щех да те попитам, преди малко си говорихме за това, че всъщност твоята програма така съчетава различни спортове. Разкажи ни малко повече и за това, защото това е наистина един интересен експеримент. Спортовете, които съм практикувал във времето, като най-вече футбол, като професионален футболист, играл съм и волейбол, лека атлетика също и последните няколко години тренирам бокс и кикбокс. Като всичко това го съвместявам в моята тренировка ProSport. Това е много интересно, защото всъщност това са много различни спортове. Точно като така. Цяло бойни спортове, футболът, както каза ти, с който най-много си се занимавал. Предполагам, това ти дава издържливостта, за която говорим, тъй като знаем футболистите тичат огромни разстояния. Именно това е идеята на ProSport, че тя не е създадена само за зала. ProSport може да тренирате навсякъде, в парка, в къщи, в залата. Основна част от подготовката на хората е и тичането на открито, което скоро, между другото, ще имам събитие специално насочено към това, кои искат хората да се научат да тичат правилно, без травми, да изпитват удоволствие от тичането, могат да следят моите страница и сайт и да получите информацията. Скоро ще има събитие, на което ще го направим. Като спомена за тичането, веднага ще те попитам, тъй като много хора така отиват в фитнеса и тичат на тези пътеки, така наречени. Но съм чувал, че всъщност това не е най-оптималният вариант, защото е прекалено равномерно, докато когато излезем да тичаме, например, в парка, всички неравности, всички препятствия по пътя всъщност допълнително ни натоварват, а пък и организма все пак е свикнал до някаква степен наистина на неравномерно натоварване. Вярно ли е това? Да, до някъде е така. Проблема с пътеките и фитнеса е първо, че сте на закрито. Движението, което извършвате, то не идва от вас, идва от пътеката, която се движи. Земята, по която тичаме, тя не се движи. Ние трябва да преодоляваме пространството сами. Първо да бъде на открито, да дишаме въздуха, да сме в парка. Атмосферата е много по-вдъхновяваща и предразполагаща да тичаме, отколкото във фитнеса. И самата пътека, на която тичаме, не е най-добрия вариант и за нашите стави и мускули. Спомена за тези травми, така че се получават. Какви са, може би, най-честите грешки, които правят хората и всъщност си докарват тези травми? Основното е, ако някой човек реши, че иска да започне да тича и просто е видял или чул някъде и не се е консултирал по какъв начин да го направи, просто отива първия път, тича колкото може, задъхва се и това го отказва. Трябва да го направи постепенно, да загрее хубаво, да започне да тича по правилния начин, да започне, ако трябва, от минутка тичане и след това да ходи, минутка тичане да ходи. И така жена постигна при мен резултат за няколко месеца 20 км, което за една жена на средна възраст, която никога не е тренирала, мисля, че е впечатляващо. Не всеки дори
трениращ човек може да го направи отведнъж. Наистина, прекрасна така тренировка. Много хубави неща научихме от Ивайло. Надявам се, че и така хората ще се поинтересуват повече от този тип нестандартни програми и ще могат наистина така, дори за собственото си здраве най-малкото, да се включват. Благодаря ти, Ивайло, много за тази за това интервю и тази тренировка. Надявам се, че сме запалили нашите зрители по спорта и така вече доста ободрени рано сутринта се разделяме тук от залата и навръщаме се към теб в студиото.